Но само... Заключваме преди да пуснем зрителите. Да, само секунда. Да. Ключ за мен, за осмислен това съкровище, има разчитането на основния надпис на Съд 21, който е твърде, до неодавна бе твърде спорен. Този ключ ни го дава професор Иван Добрев, тюркологът, защото те са двама, да. Иван Добревци, един член кореспондент, той е славист. И в своята книга Златното съкровище на българските ханове от Атила до Симеон, само ще ми позволите да дам неговия превод, той се заслужава, това се заслужава. Надписът е изписан на грецки. Аз също така се занимавах и достигнах до почти до същия смисъл, който, до който достигнал и той, с малък нюанс, и той акцентира на два основни пункта. Но ще дам неговия превод на съвременен български език. Чашата, за която жупан Боила повели, като облицоват, нямаме какво да облицоваме, не. Тук може би като орнаментира, да изпишат, от която да пие на здраве жупан Бутаул. Бутаул. Така, това е име. Този текст не е в разрез с надписите върху омуртаговите колони и на Капхан Избул, който пише така: да живее в радост и веселие Кан Омуртак 100 години. И добавям, имаме един надпис, който е на старобългарски, върху, достигна до нас, върху част от глинен съд. Той е открит от колегата Димитър Овчаров. И аз направих опит за една хипотетична реконструкция. Пиейки възно на запазената част жити, глагола жити, пиейки от този съд алцек или динцек, защото е запазено само цяк, да живее 100 години. Ето, имаме покритие на тази колко традиция. Колко скромни са били. Няма 10 000 години, като за Мао Цзедун. 100 години е един нормален човешки живот. Добре, значи заключаваме. Това съкровището на Аксент Миклош, е изработено през 693 година, поне основната му, българската му част, и е принадлежало на жупан Бутаул, който вероятно... Отделни съдове, който вероятно е получени като подарък от Кан Есперих, или ние го познаваме под името Аспарух. Да пуснем първите зрители. Ало? Да? Добър ден, уважаеми господа. Добре. Иван Симеонов се обажда от София. Да. Уважаеми професор Димитров, вие, който разбихте 12 мита, сте на път да създадете нов мит. Екстенсорно, че Кубер, Тервел и Аспарух може да са кръстени, но това е било само формално, номинално, по дипломатически причини. Защото в уния тъмни векове не може самодържаца да е християнин, на официалната религия, държавна, да не е християнска. И казва, и като видите кръст, ето казвате, хоп, той бил християнин. Ама кръстът, особено равнораменния, той не е само християнски знак. А защо да обясниме тези алегории, тези митологически фигури? Те да ни дадат ключ към официалната държавна религия, преди покъсване. И точно това ми е въпроса. Как тълкувате тези алегорични митологични фигури и коя смятате... Добре, разбрах. Добре, дочуване, благодаря. Нека да чуем и другия зрител. Здравейте, господин Димитров. Здравейте. Георги Иванов от Казълмет се обажда. Поздравявам и господин Поп Константинов и господин Здраков. И имам три кратки въпроса. Кога това прекрасно българско съкровище, ако било ли е изобщо реставрирано през 210 годишното, както е намирано, и кога за последен път е било реставрирано, участвали ли са български реставратори, ако е реставрирано? И вторият ми въпрос е, ще се намерят ли няколко отговорни български национални бизнесмена да дарят няколко десетки милиона евро, за да се окаже в залите на Националния исторически музей? И третият ми въпрос, господин Димитров, не смятате ли, че тази прекрасна статуя римска, която тук що се надява, че след броени минути да получите, не би ли могла да се пасне по-добре на фона на, да кажем, на Вила Армира, да бъде в Вила Армира? Какво ще кажете по този въпрос? Довиждане, до нови срещи, седи и здрави. Да, сега те, въпросите повече към мене. Не смятам, че аз правя, изграждам нов мит. Официална държавна религия в тези общества няма. Всеки изповяда вярата, която смята за добра. Карл Велики също е християнин, т.е. ние не сме уникатно. Голяма част от германските племена не са, и някои, за да ги вкара християнството, като баварците,
трябва да ги избие наполовина. Натрупват се твърде много са данните за наличието на християнство сред българите, при това още не люби. И много други неща. Тези общества, варварските, както ги наричат неправилно, според мен, са изключително толерантни към религиите. Вие какво мислите, че има официална държавна религия към Тангра или към Зороастър в онази епоха? Ами славяните, които са в държавата, какво? Да не би да са били отказвани от Перун, Ладов, Волос и т.н. Не е така. И за Тервел, добавете, за Тервел не може да бъде канонизиран един... Да, Тервел не би могъл да бъде канонизиран, ако не е християнин също, и Кесър не би могъл да бъде обявен, тъй като това е титул за християнски владетели. Така, сега, що се отнася до въпросите на господин Иванов? Сега, няма такава практика да се откупуват съкровища, които са собственост на държавни музеи. Виж, ако бяха в частни колекции, до сега даже, мисля, че господин Бошков, който откупува в чужбина от антикварни къщи и т.н., щеше да го откупил за себе си или за държавата. Не знам, но щеше да го откупил. Той е много запален по тези работи. И слава Богу, има и пари, но няма практика от държавни музеи да бъдат откупувани съкровища. Същото важи и за статуята, която вие настояхте да бъде изпратена във Вила Армира. Във Вила Армира тя ще бъде украшателство, няма да бъде истина. Затова има музей, тъй като тя не е оттам, а от един град в Северна България, най-вероятно Никополис, а Истром. Нещо друго ще направя за този музей. Го обещах, стига министъра да подпише, защото това е закона, да върна на място във Вила Армира мозайките, които се намират в Национални исторически музей. Няколко десетки квадратни метра са те и ще си паснат много добре на вече възстановения музей на открито там. Всъщност той не е на открито, има си стъкла и прозорци. Така, още нещо ме питахте, ама го забравих. Да. Кога това съкровище е реставрирано? А, кога ще е реставрирано? Не е реставрирано въобще. То не е реставрирано, би трябвало да се освежи по златата, защото няма какво друго. То не е чукано, мачкано. Това копие, което имаме от Бруно Крайски, не е чукано и мачкано, но по злотата му нещо е опадало. Не, става просто. Защото това е копие от копието, между другото. Сувенирни копии, които се продават. Това му беше за. В, което е в Виена. А не знам, аз дори не съм го виждал, признавам. Аз съм го виждал. Вие сте облагодетелствани с това, че сте го виждали. Я разкажете. Така, то е изложено ли е по принцип? Изложено е и отбелязано, че е българско съкровище. Това прави чест. И още нещо. Може би ще ни обвинят в псевдопатриотизъм. Но защо се си страхуваме да бъдем патриоти, бе, да му се не не патриоти. Говорим за псевдопатриотизъм. А псевдопатриотизъм е едно, псевдопатриотизъм е друго. Но един великолепен изследовател-археолог като професор Фалко Дайн, който е проучил това съкровище и то само преди няколко години той отбелязва, че това съкровище, първо, е българско и този поднос, който бе показан с рунически или не псевдорунически, с руническите знаци, той го определя като блюдото на Кан Аспарух. Нито аз съм го казал, нито вие, нито някой български изследовател. Да. Така, имаме ли други зрители? Да, добър ден. Добър ден. Извинявайте, тук за предаването ви слушам вашите гости, дори и вие казахте 70 години тюркски, вашите гости казват тюрско-алтайски, ханове казват. Относно надписите на съдовете, викнете доцент, т.е. главен асистент Петър Добрев от икономическия табан, да ви разчете всички надписи, за да се мъчите с глупости. И такива ханове, такива неща говорите, което няма никаква реалност. Мога да кажа, че дори българската наука е ощетена от такива псевдоучени, като вашите гости и като целия... Се, вие кой сте? Вие кой сте и какво сте завършили? Ами аз съм инженер. Казвам се Божидар Денков, приятно ми е. Да, смятате ли, че може да съдите дали един учен е учен или не е учен? Съвършено различна област от тая, в която вие, надявам се, се натрупали много сериозни познания. Не, за моите познания не твърда да са сериозни, просто съм прочел една-две книги в повече, да кажем, но такива харови и такива глупости, това още